Сряда на 17 февруари. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристиана Стефанова и ще бъда с вас във времето до 18 часа. Вижте и какво сме ви подготвили в днешното издание на предаването. Във всеки следобед с Криси днес ще видите. Защо е важно с какво се хранят децата ни в най-ранна възраст и как вредните храни се отразяват на здравето им по-късно. Доктор Людмила Емилова за полезното хранене и вредните навици. От какво се нуждаят онкоболните деца в България и как да помогнем за изграждането на възстановителен център за мълчуганите, преминали тежкото лечение. Един баща за проблемите, терапията и подкрепата. Как да бъдем по-уверени и как това ни помага по пътя към бебето? Консултантът Елена Димитрова Ангелова за техниките, които можем да прилагаме в рубриката «Мечта за бебе». Българската версия на Риана Дороти Такева и актьорът Краси Митев за изкуството, любовта и предизвикателствата на житейската сцена. Да изпратим Туню с усмивка. Спортните журналисти Кирил Лулев, Борислав Денчев и Станимир Бакалов разказват най-забавните си спомени за легендата Трифон Иванов в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Станете наши последователи в социалната мрежа Facebook. Всеки следобед с Криси, така ни откривате. Ако желаете да коментирате темите в предаването или да ни предложите такива, които искате да подготвим за вас, пишете ни на лично съобщение. Ако искате пък да ни напишете имейл, направете го на всеки следобед @kanal3.bg. В следващите минути ще си говорим за това, защо е важно с какво точно се хранят децата ни до 10 годишна възраст и как консумацията на вредни храни може да увреди здравето им. Мой гост е доктор Емилова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря. Безспорно казваме, първите 7 години са от изключителна важност, не само що се отнася до здравето, интелектуалното, емоционално развитие на децата, но и относно храненето. Кажете ни какво трябва да знаят всички родители на деца за изграждането на здравословни навици на хранене. Изключително важно е родителите да знаят като най-отговорни бащата, майката, а също така бабите и дядовците, да знаем как да храним децата си и внуците си, защото това как се храни едно бебенце, когато се роди до 10 годишна възраст, този начин на хранене за неговото бъдещо здраве и интелектуално развитие е много по-важен, отколкото периода в следващите 50 години, примерно от 10 години до 60 години. Храненето на детето до 10 години се отразява изключително върху здравето му след това, върху това дали детето ще има диабет, дали ще има затлъстяване, дали, не дай Боже, ще има ракови заболявания. Всичко това е заложено в начина, по който се храни детето в първите 10 години. И тъй като това е изключително важно, и аз това го разказвам от 22 години, откакто съществува нашия център в Варна и съответно където ходим по другите места. Но сега скоро се появи една книга на Джоел Фърман, един от най-видните лекари в света, които се занимават с начин на хранене и лечебно годуване. Той написа няколко книги и за наша радост бяха преведени две от неговите книги, едната от които е «Защитете детето си от болести», която съм ви донесла. В нея се дават научните доказателства за това колко е важно как ще храним детето си. Кои са храните, които задължително трябва да присъстват в менюто на мълчуганите, тогава, когато вече те не са на бебешка храна, пюрета, карма? Да. Може би да започна с това, че първо е важно бебенцето да бъде кърмено с майчина карма, а не да го мислим, че е едно теленце, което ще случи от кравата, нейното мляко. Всяко животно, включително и човека, които са бозайници, винаги бозаят от своята си майка. Нали? Не сме видяли делфинчето да случи от козата или мечето да случи от лисицата. По принцип е важно детето да случи от неговата си майка. Доколко време да случи майка, да случи детенцето от майка си, е изключително важно. Всички научни изследвания, направени в последните години, честни научни изследвания говорим, а не някакви направени по поръчка на тази или онази фирма за храни и хранителни добавки,
или фармацевтични фирми, доказват, че всъщност децата трябва, най-добрият вариант е, ако децата биват кърмени до година и половина, две години. Тогава детето, осигурява се на детето един добър старт в живота и то не е застрашено от тежки болести, като автоимунни болести, защото най-често това, което се случва с децата, които не са кърмени достатъчно, не дай Боже да не е кърмено изобщо детето, те са застрашени тези деца от автоимунни болести. Тук влиза и диабет първи тип при децата, той също е една автоимунна болест и много се влияе от това дали майката се е кърмила достатъчно дълго детето или не. Тук са гломерулонефритите, ревматоидният артрит, дерматомиозит, лупус еритематозис и така нататък и така нататък. Всички тиреоидит на Хашимото, всички тежки автоимунни болести, за които сме чували, от които се ужасяваме. Но не знаем, че чрез начина се нахраним на детето и това дали го кърмим или не, ние можем сами да му причиним тази болест. И все пак майките, които нямат кармаз, какво могат да я замесят? Няма такива майки. Просто майките са неграмотни. Няма такива. Защо едно време е нямало майка, дето да няма карма? Нали? Само когато може са боледували... И начина на живот на майката е определяш за това. Разбира се, ако майката се храни с храни боклуци, пуши непрекъснато цигари по голямо количество, пие алкохол, не дай Боже да събоцка и с наркотици, много ясно, че тя даже и да иска да се кърми бебето, тя тази карма просто ще убие бебето. Затова майката, за да има карма, първо трябва да се храни природосъобразно. Даже жени, при които кърмата намалява и се обръщат за помощ към мен, аз ги съветвам да останат на плодове билков чай мед за няколко дни и кърмата отново се идва. Освен това, майките много често не че искат да направят лошо на бебенцето си, на собственото си детенце, което обичат най-много от всичко на света, но те просто не са грамотни, не знаят какво трябва да направят, кое е най-доброто за бебенцето. Моето поколение, аз вече съм на 72 години, когато аз раждах моите деца и после ги гледахме, смятахме, тогава ни беше внушавано, че най-доброто, с което трябва да храним детето, това са животинските храни, месо, мляко, сирене, кашкавал, яйца, риба и така нататък. Оказва се, че това изобщо сега не е така. Всички научни изследвания показват, че това изобщо не е така, че детето може да се храни без животински храни и да бъде здраво и даже по-здраво, отколкото ако непрекъснато се храни с животински храни. Не казвам, че всички деца трябва да станат веганчета, нали? Но поне да се намали силно количеството на животинските храни в менюто и те да бъдат с добро качество. Ако майката е грамотна и тя знае как да се подготви при една бременност за бъдещото кърмене на детето си, тя ще вземе всички мерки, така че когато бебето се роди, тя да има карма, да не получава рагади по зърната, да няма мастит и така нататък. Ще знае какво да направи, ако бебенцето предпочита биберон с голяма дупка, вместо да сучи от гърдата на майка си. Нали? В този случай всички биберони трябва да бъдат изхвърлени, изобщо не трябва да се дават на децата, но така или иначе майката, като е току-що родила, не може да командва нещата в родилния дом и много често бебенцето му дават с голямата дупка някакво мляко изкуствено. После принуждават майките да се изцеждат, че дават млякото в шишета на бебенцето. Това е абсолютно грешно и неправилно. Детето трябва да бъде оставено, защото те от мънички хитруват, нали? По-лесното е по-добре, както и като станем големи за нас, винаги е по-лесното. Искаме то да е, а не е по-трудното. Но ако детето бъде оставено малко гладничко, да видиш как хубаво ще се захапи зърното на майката и ще се случи. Колкото повече случи бебето, толкова повече карма слиза на майката. И след това майката трябва да се храни природосъобразно, защото кармата идва от това, което майката се е хранила. Нали? Затова е много важно майката да има един по-здравословен начин на хранене, за да може кармата да бъде наистина най-полезната храна, която тя ще достави на нейното бебенце. Оттам нататък, след година и половина-две? След година и половина-две, постепенно трябва да се... В никакъв случай преди една година не трябва да се включват някакви животински храни в менюто. Това просто е най-лошото, което можем да направим. Ние обричаме това дете в бъдеще на автоимунни болести, на затластяване, на диабет, втори тип и така нататък. Колкото се може по-късно да се включат животинските храни в менюто, много бавно и много постепенно и много плавно. Първите неща, с които детето трябва да
се срещне извън кармата на майката. Това са плодовете, сокчетата от тях в много малко количество, разредени след това в чист натурален вид, суровите зеленчуци и така бавно и постепенно постните храни. И чак тогава вече, като мине детето година и половина, две години, можем да помислим за нещо животинско, което да включим с добро качество в храната на нашето детенце. Установено е, че колкото повече животински храни ядат децата, толкова по-бързо те се развиват вторични полови белези. На момиченцата по-рано им идва мензеса, колкото повече животински храни ядат. И колкото пък по-рано научните изследвания доказват, че колкото по-рано дойде мензеса на едно момиче, толкова по-голям риск има то да развие рак на гърдата, като стане на 18, 19, 20 години. Това е доказано с изследвания върху милиони хора в цял свят, като са изследвани. Известно е голямото китайско проучване, което е най-мащабно проучване в цял свят. Изследват се хората, които живеят в селските райони на Китай, където се хранят доста здравословно, с малко животински храни, не че са абсолютни вегани. И са изследвани същите популации в Америка и в Англия. И се установява, че в селските райони на Китай, където хората ядат предимно растителна храна, не че са абсолютно без животински храни, но те са рядко и с добро качество. Там мензеса на момиченцата идва 14-15 години. Това е началото на мензеса. Тук всички сме свидетели как има момиченца от ромски происход, които раждат на 8 години, което значи, че мензеса е дошъл най-късно на 7 години, за да може тя да роди на 8 годинки. И за това риска тези деца, когато станат млади момичета, да развият риск на гърдата, на матката, на шийката на матката, на яичниците, е изключително голям. Какво става с момченцата? Момчетата, които от мънички се хранят с много животински храни, те обикновено стават доста по-високи от съучениците си, стават по-пълнички, даже освен с нормално тегло, много от тях имат затлъстяване. И се оказва, че когато това е на лице, рискът тези момчета, когато станат на 20 години и повече, да развият рак на простатната жлеза е изключително голям. Много по-голям, отколкото децата, които като ученици са били по-слабички и не с такъв много висок ръст. Така че тези неща са важни. И тъй като ние на света какво обичаме най-много? Децата си. Бабите и дядовците пък още повече обичат внуците си. И какво да направим? Да внимаваме с какво ги храним. А не така безотговорно, мислейки си, че колкото повече шоколади, торти, пасти им предоставяме да ядат, колкото повече кока-кола пият и им даваме пари, така, айде си купи там, каквото искаш в голямото междучасие, толкова по-обричаме децата си на болести след това. За съжаление, наистина родителите губят контрола, когато децата тръгнат на училище и тогава се появяват като че ли първите болести. Кажете ми как диетата с ябълки и мед. Добре, за съжаление, няма много време, затова държа да ви попитам. Как точно се отразява тази диета на вече болни деца? Какъв ефект има? Лекувала съм стотици малки пациентчета на няколко месеца до 1, 2, 3, 5 и повече годинки и трябва да кажа, че резултатът е изумителен. Деца, които често боледуват от грип и ангини, настинки, бронхити, бронхопневмонии, когато направят една такава програма от деца от 1 до 5 годинки, им давам 5 дни на плодове чаймете, 5 дни ги захранваме, те спират да боледуват и практиката е пълна с такива случаи в нашия център. Имате случай на излекувано момче след тежка диагноза. Георги се казва той. Искам да чуем какво казва той за вас в филма на Стилян Иванов. Благодаря, доктор Емилова. Тогава бях на 5 години и не се чувствах добре. Причината беше, не искам да си спомням, най-страшното, което може да се случи на едни родители, определиха много тежка диагноза на нашия син. Диагноза левкемия на кръвта. Докторката, която ни изпрати в София и ни потвърди диагнозата, чакаше в София да я потвърдят, ми каза,
Когато отидете в София, там, докато ни кажат за диагнозата, аз нямам право да кажа какво е на вашето дете. Гошо съм съхранила в паметта си като един от най-тежките случаи на дете, лекувано дълго време с антибиотици. От една вирусна инфекция започна всичко и от неправилно лечение в рамките на 3 месеца 7 антибиотика. Детето отпадна и просто нещата станаха от лоши по-лоши. Не бях жизнерадостен и не можех да се играя като другите деца навънка. Имаше лимфни възли, които избиха зад ушенцето на детето. Капачката на коляното също, едни топчета се образуваха. Това вече направо тотално ни стресира. Майка ми и баща ми бяха приказвали с едни тяхни познати, които им казаха, че ако идем в София, само ще объркаме работата още повече. И по-хубаво да отидем при доктор Емилова, защото тя може да ме излекува. Обадиха ми се и аз казах, че в момента всичко е пълно, в хотела няма нито едно празно място. И аз очаквах, че няма да има място за нас в хотела, но тя веднага подаде ръка. Веднага детето беше прегледано на екограф. И първите изследвания, които направихме, показаха наистина, че кръвните показатели са лоши, че детето е с увеличен черен дроб и слезка. И даже ехографиста, който ги гледа, доктор Иванов, каза, че най-вероятно се касае за инфекциозна мононуклеоза. Думите на доктор Емилова бяха, това дете, доктор Иванов, е отровено от антибиотици, за което ние не бяхме се замислили до този момент. Действително, още на втория ден, след като детето един ден остана на плодове и билков чай с мед, още на втората вечер той вече нямаше температура. Температурата се нормализира, кашлицата силно намаля и до 3-4 дни от началото на програмата прекъсна. И там имаше други деца, които също се лекуваха при нея и се чувствах добре. Тогава и си играхме с другите деца. Там ритаха топка в фоето, изпочупиха някои неща по фоето, ходиха, потвърдях майките и татковци да ги пазят, да не направят нови бели. Детето изведнъж се върна жизнеността. След 5 дни захранване, след първата програма, 5 дни на плодове чай мед, прегледът на ехограф показа, че черният дроб е в норма и слезката също се е прибрала в нормални размери. Тоест, оттам нататък Гошко беше здрав. Доктор Емилова беше по-различна, защото тя не лекуваше с лекарства и антибиотици, лекуваше с плодове и зеленчуци и чай. Оттам нататък детето не е боледувало. До ден днешен вече 10 години не е пило никакви антибиотици, освен един път по повод на операция. През всичките тези години винаги си спомням за доктор Емилова с много мило чувство и голяма обич. И когато влезна в църква, винаги се сещам за нея и паля по една свеж да е жива и здрава. Ще ти пожелая много, много години да продължава така да лекува хората и да ги радва. Децата като Гошко са, мога да кажа, повече от 1000. И във всичките ми над 40 000 пациенти, които до сега сме лекували, деца, които са боледували често и които сме спасили от непрекъснатото лекарствено лечение са много. И те ми дават кураж да продължа напред и да не се предавам, въпреки многото удумки по моя адрес. Това ли е най-голямата ви награда? Излекуваните пациенти хора. За най-голямата ми награда, още повече децата, защото наистина едно дете, което беше пило 3 месеца антибиотици, да помислят вече такива лоши изследвания, че има рак на кръвта, да си мислят за левкемия, оказа се, че няма такава болест, детето просто е силно отровено и само 5 дни, вижте, той беше на 5 годинки. Тези снимки в началото, които видяхме като мъничък. На 5 годинки, 5 дни направи плодове чай мед, върна се отново към живота, здрав, не е боледувал след това нито от гнойни ангини, нито от грип, нито от нищо. Добре, доктор Милов, аз много ви благодаря за това, че бяхте днес при мен. Изключително важна тема, дано все повече родители, баби и дядовци, въобще всички, които се грижат за деца, да се вслушат. Може би да кажем какво е хубаво да ядат, ако имаме буквално една минутка, да. Много сурови плодове, много сурови зеленчуци, сокове фреш от тях,
бобови храни много, защото имат много хранителни полезни вещества и пълнозърнести храни, целите зърна, нали? Булгур, кафяв ориз, черен ориз, елда, киноа, просо, такива храни. Близки до нас повече. И по-близко до природата. Да обяд плодчета само, в междучасието плодчета да ядат децата, а не круасани и други храни, боклуци, кока-коли и редболи да пият. Благодаря ви още веднъж. Благодаря.